Добър вечер, драги зрители, в обичайния ден и час, понеделник, 20 часа. Вие сте с предаването Не се страхувай. Днеска е 3 юни, аз съм Васил Василев и ето за какво ще говорим тази вечер. Да се упомним и светът, и ние. Ще покажа един малък клип от Рафа. Ще говорим, разбира се, за изборите в Съединените щати и Украина. За кого удря часът? А у нас в края на седмицата ще има избори, от които нищо не зависи, но ползата от които не е малка. Разбира се, не може да не споменем отново и темата на последните 2-3 предавания. Необходимостта от мощен отпор срещу антибългарската пиеса, която Народният театър се гласи да постави. Няма да допуснем подигравките ви с България. А в студиото ще е професор Иво Христов, с когото ще говорим за Китай. Един от трите кита, на които се крепи земята. Той беше 2 седмици в Китай и ще ни разкаже какво е видял в поднебесната империя. Гледайте ни. Това, което чуете тук, другаде, няма да го чуете. Ще започнем предаването с един кратък клип от Рафа от ивицата Газа. Пускам го без никакъв коментар, защото се опасявам, че ако не се упомним скоро, и нашите деца ще изглеждат така. И така до изборите в Съединените щати остават 5 месеца и 2 дни. През това време опасността от избухване на Трета световна война само ще нараства. Ако в следващите месеци руснаците пробият фронта и овладеят Харков и Одеса, нищо чудно да се заговори за използване от Украина, т.е. от натовските съединения в Украина, на ядрено оръжие. А ако НАТО ударят руски стратегически обекти, дори с конвенционално оръжие, може да стане нещо друго. Путин да натисне червеното копче. И напрежението нараства, защото ако падне Зеленски, проваля се и Байдън. Двамата са като скачени съдове. И затова Съединените щати правят всичко възможно и невъзможно Зеленски да удържи. Поне до 5 ноември. Дават му и му обещават всичко. Стотици милиарди, супероръжия, инструктори, наемници, приобщаване към НАТО и Европейския съюз. Едва ли не утре ще влезе. Турове за овации из Европа. Конференция в Швейцария. Само и само дръж, стискай. Не почвай преговори с Русия. Не хвърляй пешкира. Оцелее ли Зеленски, Байдън има шанс. Падне ли? Надежда всяка тука оставете. За демократите в Америка имам предвид. Американските избори се превърнали в събитие, което влияе върху бъдещето не само на Съединените щати, но и на човечеството. Какво да правим? Така се устроил света. А разликите между Байдън и Тръмп не са незначителни. Тръмп уж щял да води по-умерена политика към Москва. По-скоро това са предизборни лозунги. Дойде ли на власт обаче, той няма да зареже Украина, а най-вероятно ще и я изтъргува. Тръмп не понася Зеленски не за друго, не защото му е неприятен, а защото е протеже на Байдън, с когото са в остър конфликт. Това е причината. Щял да иска да харчим повече за американски оръжия. И Байдън ще иска. От начина, по който ще бъде управлявана Америка, ще зависи много. Ще насочи ли възможностите си към себе си, за да се възстанови и да върне загубените си позиции, или ще продължава да се опитва да бъде опекун на света, за което явно вече не изстигат силите. Ще дърпа ли въжето на напрежението с риск да го скъса, или ще тръгне по пътя на преговорите? Ще продължава ли да дирижира всяка стъпка на сателитите си, или ще пристъпи към изолационизъм? Както и да постъпи, новото голямо пренареждане на световната сцена предстои. Затова сме говорили няколко пъти. До сега подобни размествания е имало след всяка голяма война. Наполеоновите войни, Първата световна война, Втората и така нататък. Никой не може да каже дали ще имаме късмета този път пренареждането да мине без световна война.
Ако избухне такава, знаем, след нея няма да остане нищо за пренареждане. Но ако оцелеем, рокадите ще са неизбежни. Новият главнокомандващ индотихоокеанските сили на Съединените щати, адмирал Папаро, даде най-точната оценка за международното положение. Ние сме в разгара на стратегическата конкуренция за оформяне на новия международен ред, каза той. Да, новият ред идва, всички го знаем. Чука на вратата. От това къде и как ще се намести в него всяка страна, зависи развитието и дори съществуването й. Затова, ако погледнем в краткосрочна перспектива, следващите няколко месеца са критични за човечеството, а особено за нас. Къде можем да се подредим ние, ще видим малко по-късно. И така, само след 6 дни ни предстоят избори, поредните. Събитие микроскопично и незначително за света, но придружено с много шум и суетня тук. Ясно е, че след изборите в неделя у нас няма да има никакво пренареждане, каквото се готви в световен мащаб. Много е рано. Ако има някакви рокади, те ще са козметични. За промяна в политиката, курса, насоката, положението ни, не мислете. Там нищо няма да се промени. Ние сме хванати в мъртва хватка от съюзниците си и те въобще нямат намерение да ни пускат. Тоест, изборите в неделя няма да променят нищо съществено. Още по-точно, може да стане по-зле. По-добре няма да стане. И тогава възниква неизбежния въпрос. Щом няма да стане нищо или ще стане по-лошо? За какво да ходим до урните? Да гласуваме за собствената си неволя ли? Да, така изглежда на пръв поглед. Но колкото и безмислено да ни се струва, все пак вотът в неделя има смисъл. Първо, за да покажем, че у нас все пак има опозиция, че повечето българи не са съгласни с политиката на досега управляващите. Че не сме народ пихтия, който безропотно наблюдава собственото си унищожение и това на държавата си. Иначе мълчанието е знак на съгласие, нали? Мълчанието по време на избори представлява ли подкрепа за управляващите? Нима три четвърти от българите подкрепят линията и практиките на евроатлантическата сглобка ППДБ, ГЕРБ и ДПС. Не, нали? Всички го знаем. Но това трябва да се изрази. За нас е важно да покажем първо на себе си, а после и на света, че много неща не ни харесват. Че искаме реформи, имаме нужда от тях. Знаем, че сега те са невъзможни поради крайно ограничения ни суверенитет. Но все пак, когато условията по света се изменят и настъпи този нов международен ред, за който всички говорят и който е неизбежен, трябва да заемем полагащото ни се място в новия многополюсен свят. На 9 юни това може да се изрази с подкрепа на тези, които според вас искат и могат да измъкнат страната от блатото. Не съм сигурен, че още ги има, но все пак не може да не се надяваме или може да изскочат изведнъж. И втората причина, поради която е важно да гласуваме в неделя, е, че резултатите ще очертаят стартовата позиция на партиите за следващите предсрочни парламентарни избори. А те, надявам се да съм добър пророк, най-вероятно ще са към края на зимата или началото на пролетта. Те вече ще са важните. След тях, може би, ще имаме право и възможност, надявам се, за истински, наречете ги революционни, ако щете, реформи. Защо? Ами защото до тогава в света ще започне пренареждането по новия световен ред. Това значи, че ще са настъпили изменения, които могат да разхлабят примката около врата ни и да ни дадат възможност да вземеме самостоятелни решения. Нека да разгледаме все пак какви ще са тези изменения, които очакваме. Международен план. На първо място остана дума, това са вече изборите в Съединените щати. Преди малко говорих, че след тях ще започне голямото пренареждане и преоформянето на новия международен ред. Ще има естествено промени и в американската политика.
И тъй като ние сме страна, намираща се в пълна зависимост от Съединените щати и командвана от Американското посолство, тези промени няма как да не ни се отразят. Второто е очакваната развръзка в Украина. Някъде към есента Западът ще каже: ето я Украина, тя е ваша, оправяйте се с нея, твърди известният руски наблюдател Михаил Хазин, който е обикновено добре запознат с ходовете на Кремъл. След изборите новият американски президент, който и да е той, няма да има повече нужда от сегашния киевски режим. Защото от оръдие срещу Москва той ще се е превърнал в бреме и опасност за Запада. Затова най-вероятно Съединените щати ще се разграничат от него и ще изтъргуват Украина. С Русия, няма с кой друг. Нещо като нова мини-Ялта. На тезгяха може да бъдем сложени и ние. Не скачайте, драги зрители. Международната политика е най-безкруполното нещо по света днес. Та раздрустване като това, което очаква Украина, не може да не ни засегне. Все пак досегашните и утрешните, т.е. след 9-юнските управници, бяха и ще са доста свързани с киевския режим. Падне ли той, няма как те да се измъкнат сухи от водата. Трето, евроизборите. Тук също има някакви основания да очакваме изненади и опити на Европа да спре потъването. Има все по-силни гласове за необходимостта от нов курс на Европейския съюз и преосмислене на балансите между националните и общностните интереси. Европа трябва да изостави схемите, олицетворявани от Урсула ФДЛ. Да припомним корупционния скандал, свързан с покупката на ковид-ваксините. Глупостта с полупроводниците, които руснаците вадили от пералните, за да ги слагат на ракетите. Истеричните призиви, че трябва да се готвим за война и така нататък и така нататък. Продължат ли тези безумия? След 4 години Европейския съюз ще бъде в намален състав. А Европа може да си върне предишния авторитет и да стане отново ускорител, а не спирачка за развитието в каквото се е превърнала с това ръководство. Но първо трябва да го смени, нали? Четвърто, Тайван. Съединените щати наказаха Китай за сътрудничеството му с Русия и наложиха за сега жестоки мита на китайските електромобили. На практика забраниха вноса им в Америка. Пекин обаче реагира и то много неочаквано. Той се обърна просто към Тайван и започна военни учения около острова. С това показа на Вашингтон, че колкото засилва икономическата война с Китай, толкова напрежението около тайванския проток ще нараства. Та няма как, драги зрители, международните сътресения, които предстоят, да не предизвикат реакции и у нас. Но те могат да са шанс да се измъкнем от сегашната клопка. Трябва от сега да мислим и да сме готови да преустроим държавата, така че тя да си върне силата и вярата в себе си и да се развива съобразно интересите на нашия народ, а не на неговите опекуни. Времето идва и ние не трябва да го пропускаме. Птичето на щастието каца веднъж на рамото ти. Изпуснеш ли го, сърди се после на себе си, казва Джек Лондон. Миналия понеделник изпратих писма до президента, министър-председателя и министра на културата на Република България, с които обясних крайно негативната реакция, която ще възбуди поставянето на антибългарския пасквил Оръжията и човекът в Народния театър Иван Вазов. И предложих пиеста да падне от плановете на театъра. Разбира се, се обосновах. Тук важен е още един момент. Агенция ПИК и нейния шеф Недялко Недялков, заедно с журналиста Страхил Ангелов, които също реагираха много остро, отидоха тук до село Горголят, на 30 км от София, което е арена на една от най-славните битки през сръбско-българската война. Показаха ни жалкото състояние на някога величествения паметник, посветен на героизма на българските войни от 1885 година. Видяхме, че
Министерство на отбраната е оставило паметници на българската бойна слава да тънат в разруха и забвение. Няма ли били пари за ремонта? Глупости! Стойността на един единствен БТР от 110-те, подарени на Украина, стига, за да се стегне паметника на героите от Сливница. Първата реакция на писмата ми дойде от президентството, където поискаха да се запознаят с аргументите. Очаквам тази седмица реакцията на господата Главчев и Найден Тодоров и другия понеделник ще ви уведомя за това какво сме говорили. Междувременно поисках от директора на Народния театър да отговори на следните въпроси. Първо, кой и кога предложи в Народния театър на България да бъде поставена пиесата «Оръжията и човека»? Второ, кой одобри това предложение и го наложи като решение за репертуара на трупата? Трето, вие ли поканихте Джон Малкович, потомък сръбско-югославски, да режисира постановката или той сам се предложи? Четвърто, кои български артисти са дали съгласието си да участват в постановката? И пето, вие лично като директор на Народния театър, който има статут на институция, сте запознат с съдържанието на пиесата, така ли? Вие ли лично като директор на Народния театър сте съгласен България и българите да бъдат така жестоко и несправедливо унизявани, както прави Бърнард Шоу в пиесата си? И така нататък. И до тук, докато сега правнуци на победителите от Сливница са се плеснали в краката на потомци на победените и им ближат подметките. В чужбина, колкото и да се чудим, споменът за героизма на българските войни продължава да предизвиква възхищение. Чуйте един откъс, който чух наскоро от новата песен на шведската група Sabaton. Песента е наречена «Долината на смъртта» и е посветена на битките при Дойран през 1917 година.